Здравейте! Реших за вас да направя едно четене. Какво предстои между вас? Искам първо обаче да направя идентификация на вас, хората, които ме гледате. И ако вие се познаете, то клип е предназначен за вас. Ще направим с няколко карти и негова идентификация, за да сте абсолютно сигурни, че има нещо, което да чуете. Някой е малко притеснен да видиме. Почваме първо с вашата енергия. Кои сте вие? С няколко карти. Вие сте много влюбени. Вие обичате да обичате, се казва тук. Обаче се чувствате предадени. Веднага с втората карта в момента предадени, излъгани, наранени. От любовта, се казва тук. Но като цяло вие сте човек, който обича да дава любов и обича да получава любов. За вас това е като изконно право, бих казала. Нещо, което вие без него не можете да живеете, считате, че ви се полага. И вие по същия начин давате много от себе си, давате много, очаквате, че отсреща ще ви отвърнат по същия начин. Тук говорим за това обаче, че в момента има човек зад вас. Човек, който мислите, че ви е излъгал, че ви е предал, че ви е наранил. Така се чувствате поне вътрешно вие. Говорим за любовта, говорим, че е възможно да сте пред някакъв избор или дори да сте били поставени пред някакъв избор, т.е. вече взет избор от срещния човек. Да видим още малко за вас. Обсесия, обсебеност, зависимости. Това се казва за вас. Ако в момента имате някаква обсесивност към нещо, то определено тук се подчертава, доста ви притеснява, плаше ви това нещо. Притеснени сте за себе си, се казва тук. Притеснени сте дали ще можете да се справите. От това притеснение идва цялата тая обсесивност и се казва, че опитвате се да се отдалечите, малко да останете насаме със себе си, да се чуете по-добре какво да направите в тази ситуация, как да постъпите вие. Но тези мисли тук, тази обсесия в мислите, просто ви кара да не се чувствате добре. Вие искате обаче да се успокоите. Това сте вие. Ако се познахте, продължете. С няколко карти ще направя идентификация на човекът, който е в мислите ви. На човекът, заради когото сте в това положение и се чувствате по този начин. Човек, който е на разстояние от вас. Това е възможно да се е случило много скоро, между другото. Нещо скоро се е случило и то по много бърз и неочакван начин за вас. Възможно е за някой от вас да пак се подчертава този тук избор. Вие ще знаете по-добре. Говориме за нещо, което е скрито, което е тайно, свързано с този избор. Тук се казва, че в момента човекът трябва и той да избира. Има някакви блокажи, има някакви страхове. Мисли за вас, но по някакъв начин все едно трябва да я запазя, казва. Тук все едно има конкуренция. За някой от вас ще резонира, че освен тайна, то и вие сте в ролята на тайната жена за него. Дали пред приятели, дали пред познати, но той сякаш ви пази в тайна, пази ви в сърцето си, не иска да говори. Добре, исках още една, но две карти излязоха за него като идентификация. Този човек се казва, че ви е отреден по съдба. Той ви чувства, че вие сте му отредена по съдба. Той чувства, че вие му носите късмет. Обаче в момента се чувства наранен и предаден. Не се чувства никак добре. В някаква безизходица се казва, че е тук. Ако сте познали себе си и човекът, то нека да продължим вече с това какви ще бъдат следващите крачки и по-основно ще се концентрираме каква ще бъде следващата стъпка на този човек. Какво предстои между вас двамата? Така ще задам въпроса. Да видим какво ще покажат картите. Какво предстои? Какво предстои между вас двамата? Така, още няколко карти искам да подчертаем и започваме.
Тук пак се подчертава за този избор, за тази болка. Определено някакъв блокаж. Този блокаж идва от някакъв страх, от нещо, което не може да разбере. Блокиране в мислите си все едно. Има нещо неясно, което този човек, ето и първата карта Луната, аз докато обръщам, веднага неяснотите излизат. Има нещо неясно, което е свързано с този човек, което дали той не ви е разкрил или той се опитва да разбере за вас. На различните хора по различен начин ще резонира, но в общи линии винаги е свързано с тайни и неясноти, неизяснена ситуация. Говориме, че човекът ето тук, този рицар на жезлите, как е хванал една лупа. Той търси нещо. Той иска да разбере нещо. Искам да подчертая Луната, за да бъдем малко по-конкретни. Казва, че иска да разбере нещо, за което не е сигурен. Главата го боли. Нещо е разбрал, нещо е научил, нещо е чул. И с това е свързана тази въпросна тайна и тази неяснота. Иска да разбере дали аз бях прав или постъпих по някакъв начин, който ме доведе до заблуда. Тоест аз повярвах се едно. Той търси отговора. Казва се, че по принцип този човек като следваща крачка, като следващо действие, иска първо да се успокои, иска първо да се почувства щастлив. Тук даже той изглежда като цяло, като човек, който обича забавленията и иска да се отдаде малко на това, да излезе от тази ситуация, която му докарва главоболие, главоблъсканици. Казва, че иска малко да се забавлява. Да, защото в момента е съсипан, защото при него е настъпил някакъв крах. Това като действие в момента не се разкрива. Ще изкарам още няколко карти. Тук човекът държи да се изкаже какво му е в момента. Никак не се чувства добре, чувства се предаден, чувства се изоставен, чувства се просто сам самичък и че няма кой да го чуе, няма кой да му помогне. Въобще тази смърт с какво е свързана тук? При някой веднага ви казвам, че ще резонира. Ето ви и вас пак. Висшата жрица. При някой ще резонира, че е настъпила край на една манипулация. Дали той или вие сте били излъгани, но краят тук е дошъл. Истините са излезли. Ето тук тези карти как хвърчат. Вижте. Разпилели са се картите. Кулата е рухнала. Кулата от карти. Нещо на много нестабилна основа се е градило тук и той е претърпял своя катарзис по смъртта. Тук края е настъпил. Това нещо определено е свързано с вас. Сега, понеже тези карти много не искат да ни разкриват, ще взема и друго тесте, за да попитаме какви ще бъдат действията. Какво предстои между вас двамата? Какви действия ще има? С няколко карти. Добре, започваме. Императорът. То затова не се разкриват. Видяхме го кой е човекът. Само на дъното на дека. Определено става въпрос, възможно и този човек самият да е излъгал за нещо. Но дебело се подчертава, че и той се чувства излъган. Неговите следващи стъпки към вас. Отправил се е към истината, отправил се е към тая тук луна, която му носи неяснота. Той казва така: забравям всичко и искам да разбера каквото е скрито от мене. Казва, че стига толкова, съм живял в самозаблуда. Не искам и хората около мен да вкарвам в тази самозаблуда. Аз не съм такъв човек. Казва, че е готов да поднесе чувствата и емоциите си. Разбира се, с този паш на чашите не можем да говорим за нещо, което така ще ви вцепени и ще чуете абсолютно всичко. Казва се така: този човек тепърва се учи как да изразява своите емоции. Но той е готов да ви ги поднесе. Не защото ги няма, просто не знае как се казва тук. По императора за мен това обяснява нещата. Това е шефа, това е властният човек, това е човека, който е свикнал да контролира, свикнал е да става на неговото. Говориме за висока точка на егото, говориме, че просто това е човек, който казва и отсича нещата да бъдат по неговия начин.
Той в момента казва, че ви е обърнал гръб. Но определено сте в съзнанието, определено сте в плановете му. Той казва, че след като открие тази неяснота, която го мъчи, ще дойде при вас и ще поднесе чувствата си. По малко хлапашки начин, но аз съм сигурна, че ако си познахте човека, вие ще разберете, че това е голяма стъпка за него. Да видим. Има ли още нещо, което трябва да се знае? Което е важно като стъпки? Той ще стигне до истината. Определено ще стигне до истината. За някой от вас тук се казва, че тази истина излиза наяве. Човекът ще предприеме честни действия спрямо вас. Тоест, ако вие сте се почувствали излъгани от него, заради него, той ще разнищи случая, ще разбере каква е истината и ще поднесе за някои извиненията си, а за други се казва така, ще говорим. И докато не чуя всичко от нея, няма да оставя. Той се е концентрирал като действие с тези 3 големи аркана, определено е направил големи планове, но всичкото зависи от разкриването на тази неясна ситуация, между другото. Казва се, че обмисля с вас, иска с вас да има едно ново начало. Нека да видиме на дъното на дека. Сега вече, между другото, той се опитва да израсне в чувствата си. Идва доста така страстно, ще се насочи към вас. С този рицар така препуска бързо и иска да дойде към вас, да ви поднесе емоциите си. Което абсолютно като следващи крачки мисля, че ще ви направи щастливи и доволни. След като говорим за императора, знаете колко му е трудно да си разкрива чувствата и емоциите си. Но явно вие сте провокирали нещо, за да може нещо в него, нещо му е трепнало, нещо го е накарало да чувства. Сега ще поискам един съвет за тази ситуация, но той ще бъде само за вас. Съвет. Моля да ми дадете съвет, който да е най-доброто, което трябва да чуят и да направят и да знаят хората, които ме гледат. Попитай ангелите. Ние това правим. Хайде по-конкретно ще си задам въпроса. Дайте съвет на хората, които ме гледат за тази ситуация. Прошка се казва тук. Дали на вас ще простите или на него, оставям за вас. Ще кажете в коментарите. За прошка ще говорим.